Как станах член на това любопитно за мен, престижно и особено жури на особен конкурс за драматургия за театър за деца 2013. По гримаса на съдбата преди около 2 месеца живота ме срещна с моя съвипускник господин Димитров и той беше се нагърбил с нелеката задача да организира този конкурс. Поговорихме, любопитно ми беше, поговорихме за това, което аз работя, това, което той мисли, и по негова покана аз се озовах в състава на това жури. Защо преди малко казах, че е любопитно и в известна степен уникално? Защото работата на журито, четейки 57 текста от 34 автора, беше абсолютно индивидуална за всеки от членовете. Аз даже не знаех кои са другите двама, които подобно на мен четат текстове, поставят своите оценки. Тоест журито не се срещаше, не обсъждаше. Всеки по свои критерии, непредварително поставени, оценяваше творбите на младите, и не ето там млади, но във всеки случай младите творби на авторите драматурзи. За мен това е любопитен подход, гарантиращ максимална степен на обективност, за което поздравявам организаторите на конкурса, за това, че са помислили как да осигурят тази обективност, която в днешния ден в нашата страна е дефицит. Но във всеки случай впечатлен съм, че вероятно благодарение на огромните усилия на организаторите, канадската страна е тази, която основно финансира един национален конкурс за драматургия за театър за деца. Обърнете внимание, Канада финансира наш национален конкурс. Звучи странно, за да не кажа малко тъжно, защото мисля, че всички национални мероприятия, свързани с културна и каквато и да е обществена дейност, би трябвало нашата държава най-напред да застане зад гърба им, да бъде опора и тя да има стратегия за развитието на културата в България и на всички подобни проявления. Да, но не. Ето, Канада финансира. А както знаем, Канада е ревнива, нека така го наречем, към проекти, които са извън нейните граници. И въпреки това, Канада финансира. Не друг. Предстои този конкурс за драматургия за деца от национален да порасне в международен. От все сърце пожелавам това. От все сърце пожелавам на конкурса, на всички национални български фестивали да доживеят мига, в който българската държава ще се погрижи за тяхното съществуване. Аз съм дълбоко убеден, че въпреки трудните времена, въпреки понякога апокалиптичните прогнози за бъдещето на култура, театър, изобщо духовна дейност, тя ще оцелее. Имам предвид духа човешки. Ще преживее времето, сигурно ще преживее векове тленното,
ще го има. И дано все повече и повече да има възможност и с лекота да се развива, да укрепва, да лети, защото сега не е особено лесно да се прави култура. Затова високо оценявам усилията на организаторите, подкрепата на канадската страна, подкрепата на ръководството на Драматичен театър Търговище в лицето на неговия директор, да се сложи началото, да се сложи темела, основата на една крайно нужна за българската ни култура, в частност адресирана към деца дейност, а това е създаването на оригинална наша българска драматургия за деца. На организаторите пожелавам преди всичко да бъдат здрави, защото да, трябва да са такива, за да могат да продължат. И им пожелавам дълголетие, което означава, че имат шанса да дочакат деня, в който някой ще им каже благодаря.